Алфредо Торес е един от главните виновници за популярността на салсата в България. Не е чудно тогава, че за урока му в Русе, организиран от клуб Амигос, желаящите бяха повече, отколкото може да побере залата. Горещите латино ритми се оказаха предпочитани от много русенци, защото те имат явно нужда от нещо различно вече. Знаеш, навсякъде поп-фолк, да не казвам чалга. И това е нещо съвсем различно, но в същото време много зареждащо, много положителна емоция. Да танцуваш добре салса обаче не е просто въпрос на техника. Кое е най-важното, за да си добър салса танцор? Значи най-важното е първо да ти харесва това култура. Салса не е, защото иска да танцуваме салса, това отговаря на една култура. От Латиноамерика, който е Куба. Салса роди там, точно там в Куба. Намираш ли нещо общо между нас, българите и кубинците, като темперамент, ако щеш? Темперамент имате много, се приличате се. Така, сте горещи. Може би среди морето, самото морето, дава такива атмосфера. И така, само малко разлика, момче тук сам малко така, по-събрани. Нашия оператор не мога да го накарам да танцува. Как да го накараме да танцува? Е така висок, трябва да се танцува, да ще дойде на танца. Изобщо как може да убедим нашите български мъже, че да танцуват е хубаво нещо? Няма рецепта за това. Ние сме опитвали какво ли не. Най-много ни помагат жените, защото даваме възможност на жените да доведат по един партньор и наистина да го накарат да танцува, поне заради тях в началото. Но трябва да ви кажа, че пък мъжете наистина трудно идват, но те, които пък идват и се заредят, после стават дори по-сериозни от някои дами. Първо, танца е антистрес. Второ, танца прави социално контакт. По-лесно те прави по-свободен човек. Защото всеки ден се види с приятели, партньорка, не партньорка, така. И си по-социален и не е нещо, което те прави индивидуален, да си събрано така в бойта лаптоп, компютър, не знам, в кещи, такива неща. По-скоро те прави един човек малко по-отворен, така. Не малко, много по-отворен. И после, когато беше знае как се танцува, ти се чувства по-свободен. И самото самочувство не е да си така, обаче самото се те дига, твоето его, защото ти може да танцува. Всичките момичета те гледат и казват, вау, виж как танцува от камера, той много добре, и всички момичета така. Колко време ще ми трябва на мене, дето никога не съм танцувала салса, да стана добра? Значи, около 2 години някъде. Сериозно така, около 2 години. Началото 6 месеца интродукция и са така, и после още 6 месеца ханш, и още после с някакви комбинации, маниери, така, и минава някъде 2 години. Самият Алфредо спазва железен режим, защото заедно с партньорката си Жоржет Илиева се готвят за световния шампионат по салса. Но дори да нямате състезателни амбиции, латинотанците се оказват чудесен начин за прекарване на свободното време. Доказателство за това са и учениците на Алфредо. В неговия клуб има хора от всякакви възрасти. От 4 години до 49 или 50 някъде. Или има и по-стар от 50. Преди имаше сега. Нещо такова, да. Има са всички, защото салса и танци, и не само салса, танци е нещо, което е и са всички.